Това е прогнози, съвети и бонуси от Букмека Рейтинги. Единственият подкаст, в който всяка седмица споделяме експертни прогнози за предстоящите спортни събития, професионални съвети и анализи, както и актуални бонуси от букмекерите в България. Започваме! Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Здравейте! Аз съм Стефан Ралчев, главен редактор на сайта Bookmaker Rating, а вие слушате номер 11 епизод на подкаста Прогнози и бонуси от Bookmaker Rating. Започваме с една песен, написана и композирана от велики Андрю Ллойд Уебър, Don't Cry For Me, Аржентина. Впоследствие изпята от един куп изпълнители, сред които става доста емблематично изпълнението на Мадона от средата на 90-те години. Отиде си един от най-великите, за мнозина божествения футболист и най-голямото светило в историята, Диего Армандо Марадона. Гениален и в същото време играещ със живота си всеки ден. Дон Диего бе олицетворение на магията на футбола за няколко поколения фенове по цял свят. Включително и моето, тези, които сме родени 80-те години, имахме честа да го гледаме, макар и в края на кариерата си, малко след началото на 90-те. И като ден днешен си спомням мача с България на световното първенство 94-та, когато гръмна този допинг скандал. И като че ли оттам започна краят на Дон Диего, какво беше, каква покруса тогава аржентинци изпитаха и бяха бледи копия на терена срещу нас, когато ги поверихме с 2-0. Но няма го Дон Диего Марадона. За жалост, този гений, който правеше каквото си поиска и с топката, и с живота си обаче, и тези лоши пороци не прощават. Тъжна седмица изпратихме и в България, след като изпратихме, простихме се с един от емблематичните треньори Никола Спасов. Кръстиха го адмирала, Бате Колю, както всички почти го наричаха, и фенове, и футболисти, и от журналистическата гилдия, не успя да се пребори с коронавируса. Почина и великият железен войник на Славия Димитър Ларгов, дългогодишен президент на Българския футболен съюз, един от стожерите и Славия, след това и на футбола и спорта като цяло в България. За жалост почина и патриарха на българския баскетбол Симеон Варчев, човека открил Георги Гушков, Тошко Стойков, близнаците Калуян и Деян Иванови и ред други баскетболисти. За жалост, ужасна седмица изпращаме в тези дни. А на футболния терен, между пандемията от коронавирус, българските отбори в Лига Европа отново катастрофираха. ЦСКА загуби в жестоката мъгла от Young Boys с 0-1 в София, Лудогорец отнесе 0-4 в Лондон. За съжаление, този път букмекерите се оказаха напълно прави в преценката си, поставяйки двата тима в ролята на аутсайдери. Двойката за Young Boys в мача с ЦСКА варираше около 1.72-1.76, докато червените дори не успяха да докоснат възможността за равенство. Хикса стигаше 4 на места и 3 малко. А в двубоя Тотнем Лудогорец чудо не се случи и ставки от рода на 1.08-1.10 напълно оправдаха случващото се на терена. Посрещам отново моя колега Мартин Георгиев, с който и този уикенд ще обърне внимание на най-интересните предстоящи мачове и ще ви информираме за най-добрите бонуси и промоции от букмейкерите. Мартине, привет! Когато букмейкерите говорят и боговете мълчат, ако мога да перифразирам това изречение, не се случи чудо и за двата ни отбора в Лига Европа. Нови загуби. Здравей на теб, на нашите слушатели, в тази черна седмица за световния футбол и за българския спорт като цяло. Не знам дали въобще се заслужава да коментираме това, което ЦСКА и Лудогорец се представиха, особено Лудогорец. Аз бяха тотално унижени от Тотнам. Пред мен Тотнам дори не си даваха много усилия, за да направят каквото идея. Мача на ЦСКА, как да го коментираме? Тази мъгла, която наблюдахме ние пред телевизорите, не съм сигурен, че дори Бруно Акапович може да даде добра оценка за своите момчета. Просто тази седмица поредна нула.
Така е, аз съм се съгласявам, ако, ако догорят случая имат някакъв аргумент като извинение, от една страна доста проблеми около състава, от друга страна нека не подценяваме, че Тотнъм чисто за мен е един от най-добрите отбори в Европа в момента. В страховита форма се намират, не случайно са лидери в Англия. Ще продължим по-нататък в подкаста с това, което ти миналата седмица прогнозира, победата им срещу Ман Сити, така че спорите съвсем заслужено победиха, в случая щяха да се справят с доста по-силен отбор от Лудогорец. Да, 100% е така, но в този Лудогорец аз всяка седмица го казвам, абсолютно безличен, няма тази харизма, като имаше по времето, нали? Когато Марселино, Вандерсон и Моци бяха по-млади, просто няма го това. Лудогорец трябва да мисля за тотален ребилд, ако мога така се изразя, на случващо се футбола, според мен. Нека ако иска да постигне нещо в Европа, естествено. Ами, то вече май закъсняха. Всъщност от следващия сезон ще мислят за Европа. Сезон, да. Но нека сега преминем към рубриката Мач на седмица. Избрахме с теб дербито на Пловдив между Локомотив и Ботев. Срещате в събота от 18 часа на Лалута без публика. Смятам, че когато става въпрос за Локо и Ботев, каквото и да има като футболни мачове в програмата, изключая ЦСКА и Левски и някое наистина грандиозно европейско дерби, трябва да говорим за Локомотив и Ботев. Независимо в каква форма са двата отбора, на кое място са в класирането, дербито на Пловдив е такова съперничество, което си буди и уважение, и страхотна разпознаваемост въобще в българския футбол от десетилетия. Това дерби вълнува не само Пловдив, защото се получават изключително зрелищни мачове. Какво предлагат букмейкерите преди двубоя? Локомотив Пловдив е тотален фаворит. 1,55 за единица в билайн срещу 5,50 за Ботев. Виждате каква огромна разлика. Останалите букмейкери също дават приблизителни ставки около 1,55, 1,60, 1,70 в FBET, например, на единицата. Двойката е тази, която ви казах, около 5,50 до 5,60. Мартине, смяташ ли, че Локо Пловдив е толкова изявен фаворит с оглед тези коефициенти, които казах? И какво по-интересно може да извлечем от този двубой за залог? Локомотив беше фаворит и първата среща между двата тима този сезон, но загуби с 2 на 0. Така че в това истинско дерби на Пловдив не смятам, че може да има фаворити. Естествено, ако гледаме статистиката и като състав, Локомотив е по-добър отбор със сигурност, но последните 6 мача между двата тима има абсолютен паритет. По 2 победи, 2 равенства и съответно 2 победи за другите. Аз си мисля, че мислех си, че Локомотив ще спечели убедително срещу ЦСКА 1948 първия матч без Бруно Акрапович, обаче аз се притеснявам, че в отбора ще настъпи един много голям спад и Христо Крушарски, който е доста арогантен собственик е, и в зимата ще почне да прави бели в кавички според мен и ще разкара много голяма част от футболистите, които бяха докарани от босненския наставник. Според мен той е с основната вина за това, което се случи в Локомотив в последните години, така че аз не смятам Локомотив за толкова сериозен фаворит в този матч. Искам да обърна на мой ред внимание на нашите слушатели, че вероятно много малко дербита дори в Европа са с толкова изравнена статистика. В момента предстои 112-то дерби, номер 112 мач между двата тима. От тези 111 до момента изиграни, Ботев 40 победи, Локомотив 39. Голата разлика е 132 на 130 за Ботев. Само заради тази последна победа с 2 на 0, която записаха през август, ако не се лъжа, за което ти спомена. Така че двата отбора винаги ту един я печели, ту други или равенство и цифрите са много близки един до друг. Не може един я чисто исторически да вземе превес, което още веднъж доказва това, което ти каза. Няма тенденция, която, към която да насочим нашите слушатели за победител в последните двубои. Постоянно семейни победителя. Искам да разкажа нещо като аргумент в тази насока. През 2009 година минаха вече няколко 10-11 години, но си го спомням като ден днешен. Ботев тогава беше странна птица като цяло с треньора Ерико Пичони. Ако сте го забравили, един италиански ексцентрик, беше наводнил страшно много италианци, нито едно познато име, не знам откъде ги беше докарал.
Но през сесента на 2009-та Ботев беше тотално слаб отбор, може би най-слабия от десетилетия наред и победи Локомотив с 1-0. Да, Локо тогава не блестеше с някаква супер класа, но Ботев беше на дъното, дължеше много пари, печели с 1-0 и това беше първа победа на Ботев над Локомотив след 3-годишна пауза. След това станаха грандиозни скандали на терена. Дани Кики заби едно знаме на Локомотив центъра на терена. Лил Чуарсов, култовия така възпълничък вратар, бивша, се започнаха да се млатят, стана невъобразимо меле. Казвам всичко това, защото искам да подчертая, това беше единствената победа на Ботев за сезона при 4 равенства и 25 загуби. Част от загубите бяха служебни, защото няколко месеца след някъде зимната пауза на 2010-та Ботев го извалиха от тази група заради дългове. Но въпреки това виждате, че това е доказателство, че това дерби няма абсолютно нищо общо с статистики, класирания. Така че от мен съвет, оставете класирането към момента на заден план, ако ще залагате на Локо Ботев. И сега се връщам към Мартин. Кажи твоята прогноза за този матч. Какво би казал за нашите слушатели? Аз ще заложа все пак малко на статистика в случая, но ще заложа на само за крайен резултат на полувреме. Ще заложа за Хикс на полувреме за 2020. Локомотив само веднъж през сезона е повежда през първото полувреме от дома. А Ботев е интересен. Нито една точка взета като гост през сезона, но все пак вкара по един гол среда на матч и си мисля, че този матч няма да даде ранен. Никой отбор няма да вземе равно предимство и смятам, че за коефициент 2.20, около 2.20, равенство на полувремето е много добър залог. Чудесен залог, избор на залог, наистина нещо по-различно. Напълно съм съгласен с теб. Само да штрихираме и това, което се случва и в Локо, и в Ботев. Останаха без треньорите си. Ти спомена за Бруно Крапович, ясно вече страшна дъндания се разнесе при преминаването в ЦСКА. Сашо Тунчев, Жоро Илиев останаха, Данчо Юруков останаха, един млад екип. По мое мнение Александър Тунчев е един бъдещ много добър треньор. Да не оправдае това ме очакване. В Ботев пък там като че ли нещата са много по-сложни, чисто организационно, чисто клубно. Там като че ли гледат и строежа на стадиона, и дълговете, които им висят на врата на целия клуб. Така че като че ли погледът им е изместен извън терена, почти не се знае кой е треньор, без да го казвам шеговито, но след като напуснаха и треньорите, и Ферарио Спасов, Петър Пенчев, дългогодишният спасител там в Пловдив, се наеда да оправя нещата с Георги Онов, с едно момче. Така или иначе, там нещата наистина в двата отбора, поне в Ботев, ако може да се каже, са доста неясни, докато в Локомотив същата неяснота, тъй като не знаем какво ще се случва след Акрапович. Моята прогноза за двубоя обаче е над 2,5 гола за 1,91 от Билуин. Смятам, че сега се връща Неделев и Атанас Илиев за Ботев Пловдив. Неделев обича да вкарва на Локомотив. Така че мисля си, че ще станем свидетели на един гол в матч. Така че от мен над 2,5 гола. А сега нека преминем към изненада на седмицата. Миналата седмица Мартин усети мача, но не до край в пълната му степен. Той прогнозира 1 хикс и над 2,5 гола на тот на Манчестър Сити. Двойният шанс беше окей, но головете се оказаха малко, тъй като шпорите спечелиха с 2-0. Което пък това направи моята прогноза за неговия мяч вярна. Аз прогнозирах, че срещата ще има по 2,5 гола. Моята изненада за пореден път опита хикс в Италия на Верона Сасуоло. Сасуоло леко започва да ми лази по нервите и записа нова победа с 2-0. Този отбор ще бъде основна тема и в следващите минути, нали така, Марто? Да, отново се връщаме в Италия. Твоя любим Сасуоло, който е известен с паркура с едините кури в едно градче близо 40 000 души в Италия. Това не го знаех. Направо ме срази с паркура. Динените кори. Да, заради екипите. Екипите им нероверди, зелено-черни. И динените кори са един от лидерите в Италия. Да, един от лидерите в Италия всъщност. Един от лидерите има без загуба в Серия А. 5 победи и 3 равенства в първенството до сега. Със Сасуоло миналата година, след локдауна, първия локдаун,
показа много добро нападение, много добра форма заради Доменико Берарди и Чичо Капуто. Капуто е вече над 30 годишен, но Доменико Берарди според мен не знам как още не е в Юве. Юве по принцип обира всичко най-добро от по-малките отбори в Италия. Освен това, Сасоло, но не се славиха тогава с добра защита. Сега това се е променило, след като в три поредни мача Тима не е допуснал гол, четвъртата най-добра защита в лигата и най-доброто нападение в лигата в момента, заедно с Интер, техния противник, който не се представи добре с Реал Мадрид изобщо. Ти как мислиш тима на Антонио Конте изправен пред падане на Шампионска лига втора поредна година? Нещо много странно. Така е, за жалост, просто групата се оказа такава, се разви така лошо и един от Интер и Реал Мадрид преди да изиграе този матч помежду си през седмицата, за жалост ще трябва да отпадне Интер с барабар с всичките си звезди и с Конте начело, но този път аз продължавам да съм анти Сасуоло, нищо не са ми направили момчетата, но чисто вече професионално и без шега казвам, че... И по-късно ще кажа, в моята изненада на седмицата, струва ми се невъзможно един отбор с по-скромни възможности да продължава да ниже победа след победа, да не губи. И за това смятам, че тук е момента по-смелите от вас, които искат да опитат, то няма да бъде изненада, но антисерия със Слово могат да заложат на двойка. Смятам, че Интер трябва да ми е срама от Шампионската лига и да си опича работата в серия, защото натам отиват нещата. Останем само първенството, реално. Аз пък смятам, че Антонио Конте е ходещ мъртвец, така в кавички да го кажа. До края на сезона няма, ще загуби работа си в Интер. Преди сезоната имаше един скандал с ръководството на Неразорите. Отборът не игра още добре. В смисъл там футболист като Лукако, Санчес и Ашлиан, които в Юнайтед бяха изритани, в кавички едва ли не. И футболист като Лаутаро въобще не могат да изпъкнат. Ерисен е твърда резерва. Тотално за мен Конте е out of touch, така да се изреда. Смисъл, няма връзка с реалността в момента с футбола. Малко грубо казано за един успешен тренер, но в момента вече загубил магията според мен. И смятам, че Интер няма да спечели този матч. Този път няма да се обвързвам с голове, като смятам, че със Соло или ще победи, или ще видим едно голово равенство, едно хикс е 2-10. Като смятам за много добър залог, със Соло няма да загуби от Интер, а за Интер те първо започват мъките. Благодаря ти за прогнозата с твоите, така да кажа, много добри на моменти доста професионални изказвания, приближаваш нивото на Нойзи Цветков, но като че ли би трябвало да го поканим някой път в нашия подкаст, не знам какво ти е мнението. Ами със сигурност, да, доста колоритна личност, така е компетентен. Да, компетентен е със сигурност, може би да някой мач на Челси с удоволствие бих разговарял с него. Ще обмислим това. Сега продължавам с моята изненада. Този път преминавам в Испания. Италия не ми вървеше до момента. Търся хикс на Реал Сосиедад Вилярреал за коефициент 3.55 от Betwinner. Набързо казвам защо. Отново същата логика, както и при Сасуоло. Реал Сосиедад е с 6 поредни победи в Ла Лига. Вярно, нито една от тях не е срещу Реал или Барса. Не, че в момента е много трудно да победиш един от двата гранда, които са на колене почти. Но все пак 6 победи са си 6 победи, Реал Сосиедад е на върха в класирането и ако не си Лестър, което се случва веднъж на 50 или 100 години, разбира се, Реал Сосиедад са ставали шампиони през 80-те години, това е бил един от най-силните испански отбори, но сега времената са съвсем другите. Та, ако не си Лестър и не се случват подобни чудеса, няма как Реал Сосиедад към каквото иде време да постига такива резултати, поне аз това е моето мнение, и да продължава да побеждава наред в Испания. Затова търся тази грешна стъпка. Не знам какво мислиш ти за този матч и за моя хикс, който казвам на нашите слушатели. Реал Сосиедад много впечатлят този сезон. Основна заслуга според мен има Давид Силва, който дойде от Манчестър Сити. Все още е магиосник, топката все още е добър, много добър футболист, даже на най-високо ниво в Европа. Имат и футболисти млади като Ярсабао, който е на границата между това, но вече да не е млад,
но е национална Испания също така много важен. И си мисля, че тази серия на Съседа ще продължи и защо да не видим испанска приказка от, от Баската република. Стил Лестър. Ще е много интересно. Ами да, Рас Съседат трябва да не се малко смут от, между Каталуния и Мадрид. И защо да не стане шампион? Ако запазят добра защита, според мен, напред има достатъчно аргументи и Исак, и Аднан Янозай също, Порто много добри футболисти напред, така че ако запазят добра защита, това е ключово според мен, защо да не видим някакво чудо. Може и така да се случи, ще видим. Искам само да добавя, че Вилереал обаче във всичките 11 последните 11 мача, във всички турнири няма загуба. Записа такава по запоследно на 27 септември от Барселона, т.е. вече 2 месеца жълтата подводница се справя блестящо и в Лига Европа, където е начало своята група с 10 точки. Също с интересен матч, тъй като и Реал Сосиедад и Вилереал имаха гостувания в Лига Европа през седмицата. Сосиедад гостуваха на Алкмар, завършиха 0-0, а Вилереал имаше визита на Макаби Тел Авив и завърши 1-1. Последен штрих за този матч за феновете на картоните добавям, че в 9 от последните 10 мача между двата тима е имало 4 или повече картона. Точно баския дух, непримирим, който сме свикнали да наблюдаваме през годините, и винаги интересната и на моменти на ръба на грубостта игра на Вилереал могат да се появят и в този матч. Тези два отбора са точно олицетворение на непримиримия футбол и картоните като нищо да излязат и този път, така че имайте го предвид. Както знаете, завършваме нашата първа част на подкаста с рубриката Кръстосан огън. Това е вашето място, така че слушайте внимателно. Всеки участник, който познае правилно знаците на минимум 3 от 4-те мача преди началото на първата среща, ще вземе участие в жребий за парична награда от 30 лева. Благодарим на всички вас, които дадохте и своите прогнози през след миналия епизод. 7 души регистрираха успеваемост 3 от 4, която е напълно достатъчна, за да участвате в жребия за наградата. Този път това са Бисер Б, Радина Николова, Светослав Робев, Димитър Михайлов, Пламенка Христова и Кристиян Димитров. Поздравления за всички тях, като някои от участници дори бяха безпогрешни и познаха 4 от 4 в мачовете. След изтеглен жребий, видео, от който може да намерите във Facebook групата на Bookmaker Рейтинги, за победител бе излъчен Бисер Б с този акаунт под нашия подкаст в YouTube. Се е написал Бисер Б и има правото да участва в жребия и така си спечели паричната награда. Моля, нека Бисер се свърже с нас на адрес info клюмба bookmaker-ratings.bg или да ни напише на лично съобщение във Facebook групата БР България или във Facebook страницата БР България или във Facebook групата ни, за да получи и наградата си. А ето и сега новите избрани 4 мача от нас за този уикенд. Започваме с дербито на Лондон между Челси и Тотнам. Аз прогнозирам Хикс. Ти си Мартин Арет. Челси и Тотнам според мен също равенство. Двобоя между ЦСКА и ЦСКА 1948 за мен единица. Отново те дублирам, единици от мен. Наполи Рома за мен Хикс. В памет на Дон Диего, единица. И Валенсия Атлетико Мадрид за мен Хикс. Валенсия Атлетико Мадрид, двойка. Благодаря ти. След публикуване на подкаста напишете вашите прогнози за 4-те матч от Кръстосан огън, а в описанието може да видите пълните условия за играта. Този подкаст може да намерите в канала ни в YouTube, в VBOX, специализираните платформи за подкаст, сред които Spotify, както и в сайта Bookmaker Рейтинги. В тези платформи ще намерите и условията за участието в играта с прогнозите за Кръстосан огън. Марто, още веднъж ти благодаря за експертното мнение и надявам се да сме имали успехи този път в нашите прогнози. И аз благодаря. Очаквайте отново много приятни матчове, много интересни и надявам се да познаем и хората да ни послушат. Много благодаря. А сега нека преминем и към втората част от нашия подкаст. В нея, както вече знаете, е ред на най-актуалните новини, свързани с букмейкерите, бонуси, промоции или игри. За предстоящия уикенд Билла ви дава възможност да вземете бонус в размер на 50% до 40 лева, след направен минимален депозит от ваша страна в размер на 20 лева. Промоционалният период на тази оферта е до 3 декември в 23 часа и 59 минути.
При депозита трябва да използвате бонусен код, който ще намерите в промо офертата в букмейка рейтинги. Bounce.bet ви дава възможност да спечелите бонус 50 лева от безплатната игра. Промоцията е свързана с двубоя Наполи-Рома. Трябва да познаете точния резултат на мача, като добавите минутата на първия гол. Ако крайният резултат е познат от повече от един участник, победителят е този, който е прогнозирал правилно по-близо минутата на първото попадение в двубоя. Ако има двама или повече клиенти правилно прогнозирали точния резултат и минутата на първия гол, за победител ще се счита потребителят, който първи е дал своята прогноза. Bounce.bet ви дава възможност да спечелите безплатен залог в размер на 10 лева всеки ден от днес до 6 декември. Условието е да направите минимален депозит в размер на 50 лева. Безплатният залог важи само за секциите спорт и наживо. Депозирайте минимум 50 лева и вземете подарък 10 лева под формата на безплатен залог. Чудесна оферта! Отново сме при Bounce.bet, който продължава промоцията си Super 15 Jackpot, в която трябва да прогнозирате успешно 15 избрани от букмейкера двубоя и да участвате в разпределението на награди. 15 познати мача ви носят печалба от 500 000 лева. При 14 познати резултата печалбата е 10 000 лева. А ако познаете 13 от двубоите, печалбата е 2000 лева. А ако има повече от един познал определен брой срещи, печалбата ще бъде разпределена равномерно между позналите. За още актуални бонуси и промоции, следете секция бонуси в нашия сайт. Освен началните бонуси, които са свързани с нова регистрация, има още десетки актуални оферти, от които може да се възползвате. Ако пък имате нужда от съвет или съдействие, винаги може да ни намерите на адрес bookmaker-ratings.bg, в Facebook страницата ни Бъра България, в YouTube и Spotify. Пожелавам ви здраве и до следващия епизод. Пазете се и бъдете здрави!